Иванова Николова. Бях на презентация в Дешали. Много ми хареса тая козметика. По принцип, мисля, че нещата са качествени. Мисля, че се струва да си ги вземеш и да ги използваш. Даже така като гледам, мисля, че имам добра подмяна. Ако се създаде маска за коса, това ще е много добре. По принцип и за повечето жени, както и за мен, косата ми винаги се омазнява при трети ден. Доволна съм от този крем, който е за бръчките, защото виждам, че наистина има ефект. Надявам се, че процедурата, ако има възможност да се позволя да продължи, че лицето ми ще изглежда много по-добре. И примерно, както аз съм на 36 години вече, ще изглеждам примерно 26, а не на 46, както в момента. Извинявам се, че ми стана смешно, но просто това си е реалността. Той е крем за повдигане на клепачи също ми хареса, понеже при отслабване и при напълняване при нас жените се отразява също много и на очите. Кожата, която е на клепачите, също провисва. Мисля, че няма да е лошо нещо, което да опъни така бръчка на лицето и устните да изглеждат малко по-добре, брадичката. Мисля, че бях искрена с това, което казах и се надявам някой ден да има тази възможност да си позволя тази интервенция, която в България много дни могат да си позволят, но желаят да се позволят. И се надявам, че някой ден аз ще мога да си я позволя. Бях много доволна от тази компания. Надявам се, винаги да има проспект и много повече жени да могат да си позволят тая козметика, която е супер. 6.